Вече трето десетилетие процъфтяват порочните практики на купен, контролиран и корпоративен вот. Професионални изборджии брокерстват с гласове. Кметове и областни управители се ангажират с конкретни резултати. Работодатели провеждат изборни оперативки и профилактики на своите работници. И това вече на никой не прави впечатление. Гочоу, Дочоу и Данко Харсъзина се институционализираха в официални победители. Защото според естествено наложилата се терминология в нашата страна, избори не се печелят. На изборите се бие. Това има своите конкретни измерения. Изборният процес е делегитимиран. Изборните резултати са изкривени. Гражданите са все по-отчуждени от политическия живот на страната, все по-малко от тях намират смисъл да гласуват и все по-ниско е доверието в представителните институции. И докато на национални избори присъствието на международни наблюдатели, неправителствени организации, голям брой застъпници все пак омекотява тази практика и прави по-малко възможни мащабни машинации, то местните избори, особено в малките населени места, често биват изцяло опорочени. Показателни в този аспект бяха проведените през изминалата неделя частнични местни избори в селата Беден, Смолянско и Галиче-Видинско. Особено последното се превърна в символ. Тежкият златен ланец и победоносно вдигнатата чаша Софийски са регалиите на местната власт в Галиче. Това е така от години и ще продължи да бъде така. Защото бившият кмет, осъдения на 4 години и половина затвор за отвличане, побои и грабежи Ценко Чоков, активно участва и допринесе за избора на кандидата на ГЕРБ, негов личен приятел и близък съратник. Представили сме телефонните номера, от които въпросният Ценко Чоков се е обаждал на хора в изборния ден и непосредствено преди него. Щяхме да питаме и министъра на правосъдието откъде и как е възможно затворник да разполага с телефонни номера, но ми решихме, че няма смисъл. Вече знаем, че по тези въпроси основните компетентни хора в българските затвори са чистачките. В деня на изборите в Галиче се появяват непознати за местните граждани хора. Много от тях работят в кабелна телевизия, собственост на общинския ръководител на ГЕРБ. Новите избиратели са регистрирани на адреси в полуразрушени, отдавна изоставени и необитаеми сгради. Превозвани са организирано, а когато застъпник от БСП се приближава до един от автомобилите, за да пита какви са и откъде идват, се опитват да го прегазят. Тези, по-различни от останалите гласоподаватели, влизат в сградата, в която се гласува през задния вход, своеобразен VIP-терминал, пред който е осигурен пред погледа на униформените полицаи. Мисля, че всички добиваме ясна представа за атмосферата на изборния ден в едно от населените места на гордо председателстващата Съвета на Европейския съюз България. Колкото до изборите в село Беден, обстоятелствата са не по-малко скандални. В населеното място има само един крупен работодател, собственик и директор на местния завод. Той еднозначно обяснява на своите работници, че ако не гласуват за кандидата на ГЕРБ, заводът ще бъде закрит, те ще останат без работа и ще бъдат обречени на гибел. По тази последната точка за обречеността, макар и по други причини, след случилото се този уикенд, сме на път да се съгласим с влиятелния беденски бизнесмен. Наистина гибел и наистина сме обречени, ако продължаваме да извъртаме глава от очевидните аномалии на българския политически живот. Обречени сме, ако се примирим с властта на златния ланец. Смражаващо е не само случилото се, отчаиващо е спокойствието, с което всичко това се приема. БСП е политическа сила, участник в изборния процес. Ние се противопоставихме сериозно. Загубихме с по-малко гласове, отколкото са служителите на местната телевизия на съответния герберски ръководител или онези гласоподаватели в Беден, които са успели да гласуват преди секцията да е отворила официално. Скоро пак ще има избори и БСП пак ще е там. Но това не е просто сблъсък БСП срещу ГЕРБ. Ако сега, днес, след случилото се, когато нещата са толкова брутално ясни, не последва силна и еднозначна реакция на всички политически партии, граждански организации и въобще на цялата ни общественост,
че никое отклонение от честните изборни правила повече не може, не бива да бъде приемано и толерирано. Ако това не се случи сега, то на местните избори до година Галиче ще е повсеместно и спокойно може да прекъсне всички населени места на беден. За съжаление, на повечето това име ще им пасне.